Здравейте! Днес ще направим нещо наистина интересно. Ще разглобим на съставните му части един реален финансов план. Ще видим как една сериозна сума, 170 000 евро, може да бъде впрегната да върши две неща едновременно – да решава текущ проблем и в същото време да положи основите за изграждане на сериозно богатство. И така, ето го и въпросът, който стои в центъра на всичко. Как една сума пари, която вече е налична, може да работи на два фронта? От една страна да генерира кеш, който да покрива конкретен месечен разход, а от друга да не спира да расте, с крайна цел 1 милион. Това не е просто мечта, а съвсем конкретна цел, около която е изградена цялата стратегия. Да започнем от самото начало, от ядрото. Защото всяка добра инвестиция не започва с въпроса как да спечеля най-много, а с какъв проблем трябва да реша. И тук в основата на този план стои точно такъв един много конкретен финансов казус. Ето го и числото – 700 евро на месец. Това не е просто цифра. Това е двигателят на цялата операция. Това е месечната вноска по заем, която трябва да бъде неутрализирана. Цялата начална стратегия е построена за да обслужва тази конкретна нужда. И тук е ключа от бараката. Вижте, първата, най-неотложната задача на портфолиото не е да гони някакви рекорди по доходност. Не. Задачата му е да генерира стабилен, предвидим, пасивен доход, който да покрие тези 8400 евро годишно. Първо сигурност, после растеж. Това е философията. Добре, целта е ясна. 700 евро на месец. А сега да видим и какви са инструментите. Как точно тези 170 000 евро ще бъдат разпределени, за да започнат да работят и да постигнат тази цел. И ето го и самият план за действие. Или списъка за пазаруване. Виждаме 7 различни борсово търгувани фонда, така наречените ETF-и. Мислете за тях като за кошници, пълни с акции, които ни дават моментална диверсификация. Всеки един от тези 7 фонда е избран с много конкретна роля. И забележете колко прецизно е разпределена сумата, до почти последното евро. Важно е да се разбере, че това не е просто случайна колекция от фондове. Има много ясна логика. Цялото портфолио е изградено като стабилна сграда, върху 3 основни стълба. Всеки стълб има различна функция, но работят заедно в пълен синхрон. А ето как изглежда и самата структура визуализирана. Абсолютно брилянтно. Точно половината от парите, 50%, отиват в машината за генериране на доход. Това е основният приоритет. След това 35% са за дивидендна стабилност, нещо като котва. И накрая едни по-скромни 15% са отделени за чист капиталов растеж. И така, стълб номер 1. Това е работният кон на портфолиото. Половината от капитала е тук, с една единствена мисия – да генерира достатъчно кеш всеки месец, за да покрие онези 700 евро. Тези фондове са специални. Те не просто държат акции, а използват и опционни стратегии, за да получават един вид наем за акциите си. Оттам идва и по-високия доход. Преминаваме към втория стълб, който играе ролята на стабилизатор, на котва. Тук фокусът е върху надежността. Инвестира се в големи утвърдени компании, които имат дълга история на изплащане на стабилни дивиденти. Това са така наречените дивидентни аристократи. Целта тук е не толкова висок доход, колкото предвидимост и по-ниска волатилност. И стигаме до третия, последен стълб – двигателят за растеж в бъдеще. Това е най-малката част от портфолиото в момента и това е напълно умишлено. Нейната цел не е да носи доход днес, а да се възползва от цялостния растеж на пазара, например чрез инвестиция в широкия индекс S&P 500. Това е частта, която ще задвижи пътя към милиона в дългосрочен план. Добре, всичко това звучи чудесно на теория, но нека бъдем реалистични. Всяка инвестиция носи риск, а когато се използва и финансов ливаридж или заемни средства, управлението на този риск става абсолютно ключово. Нека видим каква е предпазната мрежа тук. Това число тук е може би най-важното за спокойния сън на инвеститора – 61%. Точно с толкова трябва да се срине стойността на активите, преди брокера да се обади с неприятната новина, че иска допълнително обезпечение. Това е така нареченият margin call, който всеки иска да избегне. Казано по-просто, има огромен буфер. Тази излишна ликвидност действа като въздушна възглавница. Тя позволява на портфолиото да поеме дори много сериозен пазарен удар, без да се стигне до най-лошия сценарий – принудителна продажба на активи на загуба. Това дава огромно спокойствие.
И след като изяснихме плана, структурата и предпазните мрежи, идва време за най-вълнуващата част. Какъв е потенциалът в дългосрочен план, ако тази стратегия се следва дисциплинирано? Хайде да погледнем в кристалната топка. Ето я и нея, магията на сложната лихва в пълния й блясък. Тази таблица ни показва 3 възможни бъдеща. Вижте, дори при един доста консервативен сценарий с 5% годишен ръст, след 20 години сумата вече докосва милион. А при умерения сценарий, който е напълно в рамките на историческата доходност на пазарите, целта не просто е постигната, а е надмината. Един план, колкото и да е добър, не е нещо, което се написва и се забравя в някое чекмече. Абсолютно ключово е неговото постоянно наблюдение и поддръжка. А тук е заложен и един много важен принцип – редовни седмични проверки на състоянието. И това проследяване не е някаква сложна наука. Става въпрос за комбинация от 2 основни инструмента. Първо, директните данни от брокера. Там се следят най-важните неща, като нивото на маржина и ликвидността. Второ, специализирани платформи, които дават по-дълбок поглед върху здравето на компаниите и потока от дивиденти. Една кратка проверка на тези неща всяка седмица е напълно достатъчна, за да се държи всичко под контрол. И така, в края на този анализ стигаме до един фундаментален въпрос. Кое е по-ценното? Да имаш перфектния гениален план на хартия или да имаш желязната дисциплина да следваш един просто достатъчно добър план? Защото тази стратегия, която разгледахме, е страхотна, но истинският тест за нея не е в таблиците, а в постоянството, ден след ден, седмица след седмица, година след година.